Мисля, че животът ми официално се дели на две фази. Преди да съм прочел книгата «Рационалният мъж» на Роло Томаси и след като я прочетох. Всичко, в което съм вярвал някога, стана на пух и прах. Всичко се преобърна с главата надолу. И дори да не я дочетох заради високия стил на английски, аз успях да вляза в интернет, да прочета анализи на книгата и да изкарам съответно нейната квинтесенция. Нали все ми казвате препоръчай книга, препоръчай книга, ето ви книга. Заглавието е едно от най-популярните в света на психологията и себеразвитието и според мен задължително четиво за всеки подрастващ и не толкова подрастващ мъж. Между другото го препоръчвам и за жени, защото съветите в книгата са изключително подходящи за двата пола, но за това след малко. Авторът Роло Томаси е фен на психологията Red Pill. Това е вечният въпрос, заложен още в матрицата. Ти кое хапче би предпочел да вземеш? Синьо, за блажено незнание, или червено, за трудно смилаема истина. Книгата The Rational Male има и YouTube канал на име The Rational Male. Аз такава книга не бях чел, бях абсолютно шокиран. В днешния клип ще резюмирам 9-те правила на Роло Томаси, от които със сигурност много хора биха останали недоволни. Много мъже и много жени дори няма да се съгласят. Включително на мен самият ми е изключително трудно да приема всички неща за чиста монета в книгата, имайки предвид, че абсолютно всички ние живеем в синьото хапче. Вече обаче съм направил достатъчно грешки по пътя, подобно на всеки човек. И именно за това намирам доста голяма доза истина в думите му. Преди това обаче спонсорът на клипа, без който разбира се този клип нямаше да бъде възможен. VPN-ът, който ме пази от хакери и лоши хора, се казва Surfshark VPN. В днешно време отлично знаете колко много виртуални атаки се случват, затова една такава защита в никакъв случай няма да ви бъде безполезна. Знаете какво прави VPN-ът? Той сменя твоя IP адрес и така те прави непроследим. Едно от наистина яките неща според мен е, че можеш да пускаш забранено съдържание на територията на твоята страна. С Surfshark няма да има клип, който да не ти тръгне. 2. Функцията Surfshark Alert. Получаваме известие чрез нея, че наша ценна информация може да е изтекла. Ние си обичаме да си ровим в интернет там, където не трябва, и това наистина някой път може да е в страшен наш ущърб. Трети плюс, може да спестиш доста средства, ако просто си пускаш VPN-а преди да закупуваш самолетни билети. Техните цени имат неприятното свойство да се променят за различните територии. Просто самолетните компании си падат под ценова дискриминация и ти можеш да я преодолееш буквално само с един клик. Четвърти плюс, отключваш много филми и сериали в платени платформи като Netflix. Знаете, че всяка страна си има каталог, а с Surfshark отключваш каталозите и на другите страни. Един профил, неограничен брой устройства, €86 на месец за теб и за цялото ти семейство. Промокод ЧЕФО за 4 безплатни месеца, брато. Линк че отдолу в описанието, мерси. Сега пристъпвам директно към 9-те правила, които поне според мен могат да променят всеки живот. Правило номер 1. Винаги, повтарям, винаги бъди наясно с подсъзнателно баланс за рамката и това кой в чия рамка е. Винаги контролирай рамката, но никога не изглеждай така, че го правиш. Рамката е всъщност реалността, т.е. ти ли съществуваш в нейната реалност или тя в твоята. Това е тази невидима игра за доминация, дори с най-близките ти човеки. Абсолютно съм сигурен, че всички ще отрекат за нейното наличие. Със сигурност обаче това е нещо, което всеки мъж не обича да присъства в живота му. Ние обичаме да си отпуснем, ако можем така да си свалим гарда. За наше огромно съжаление, понякога жените само чакат този момент, за да нашият своя десен прав. Много гадно звучи никога да не ти пада гарда. Аз лично не мога да си представя това правило да го следвам до края на живота. Правило номер 2. Никога, съзнателно или не, не разкривай на настояща жена с колко преди нея си бил или пък какво си правил с някоя конкретна, като сте били по-интимни, нали? Винаги казвай по-малко от нужното. Жените обожават мистерията и това, че ти не казваш абсолютно всичко, създава у жената едно такова притеснено чувство, че едва ли не тя все още се съревновава с някого. Някои бета момчета обичат да засвидетелстват голям статус, като покажат колко много жени ги желаят и колко много мъже пък искат да са като тях. Това е защото си мислят, че по този начин ще качат нива в предварителната селекция на жените. На принципа на това, че когато една жена те види с друга жена, с която ти си, и на нея би трябвало да й мине през съзнанието: Господи, той е сигурно много стабилен, щом той е с нея и тя е с него. Но ако мъжът иска да покаже това или да се натърти, това би било огромна грешка, защото жените трябва да го разберат абсолютно сами. Или иначе казано, ако кажеш: аз съм много известен, аз съм много желан, звучиш като пален тапанар, брато. Рано или късно ще получиш въпроса с колко жени си бил, но внимавай, това е шит тест. Днес ли имаш предвид?
просто тя те пробва. Нея дори не я интересува отговора, колкото дали ще отговориш. Тук най-добре мъжът да не взима въпроса на сериозно, а да го обърне на майтап. А относно бройките, знаем, мъжете ги вдигат, жените ги свалят. Приятели, ако това съдържание ви харесва, цъкнете един абонамент на канала Чефо, както една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. Така ще ми помогнете и ще ме стимулирате да не спирам със съдържанието. Мерси. Желязно правило номер 3. Всяка жена, която търгува секса и която те кара да го чакаш, най-вероятно сексът не си струва. За мен тази подточка е гениална и сега ще дам обосновката на автора. Ако тя иска да го направи, ще го направи. Няма да чака рождения ти ден. Има една много странна логика на жените. Ако те си харесат някого за дългосрочно отношение, те ще го накарат да чака. Ако не, ще го изджасат на момента. А иначе тя не иска да оставя впечатлението, че е лека. Тя иска да засвидетелства своята сериозност. Но спрямо този, с който тя не си представя развитие и се джаса на момента, тя си е баш лека. И според автора на книгата, точно в тези моменти жената е много по-освободена. Защото докато другият мъж чака, а жената отлага и не дава, се създава един възпиращ фактор в съзнанието ѝ. Нещо, което ограничава действията ѝ в последствие. Ние толкова много сме свикнали да е така и накрая от истинското автентично желание не е останало нищо. А ти не можеш да преговаряш или да уговаряш искреното желание. То или е там, или не е. И точно когато една жена те кара да чакаш, а в същото време пък някой друг въобще не го кара да чака, точно по този начин тя уговаря желанието. И ето защо тези, които не чакат, получават най-добрия секс. Просто защото жената не се е спряла. Сигурно и с това няма да се съгласите, обаче замислете се колко често жената кара да чака един мъж за нещо, което вече е дала на друг. Според мен тази избирателност, моите уважения обаче, за мен е дволична. И какъв е тъжният извод, приятели мои? Жените ще нарушават правила за алфа мъжете и ще създават още правила за бета мъжете. Това е правилото относно истинското желание и неговото уговаряне. При всички случаи много хора, живеещи в матрицата, няма да се съгласят нито с автора, нито с мен. Аз, например, също не съм съгласен на 100% с всичко на автора, но тук съм абсолютно 100% съгласен. Както има един лав за любовта, аз ще го перифразирам за секса. Сексът е като праднята. Ако ще го насилваш, сигурно е шит. Желязно правило номер 4. Никога не живей с жена, с която не си женен или не планираш да се ожениш за нея в следващите 6 месеца. Със сигурност изглежда доста комфортно да заживееш с приятелката си, чисти чинии, чисти чорапи, подредени дрехи. Често обаче се случва с течение на времето жената да се успокои, че тя е единственият източник на тези интимности, съответно прогресивно сексуалното желание намалява. Така че по този начин ще установиш всички особености на брака, без дори да си женен. Много мъже правят тази грешка, защото си мислят, че това ще е една врата към по-достъпен и по-лесен секс. Мъжът очаква даже сексът да се подобри или поне да остане същия, а истината е, че жената в момента, в който усети този вид комфорт, сексът най-често започва да се влошава. Мъжете съответно също влизат в комфортната си зона, защото вече нещата, които правят навън, не ги правят за да впечатлят някоя жена, по простата причина, че тя вече живее с тях. А жената започва да гледа не толкова сексуално мъжа, колкото като на комфортен снабдител. Преди да сте казали, ах, той много ги разбира, той много се прави, не забравяйте, аз в момента цитирам книга. Книгата обаче за мен има много логика в някои посоки, затова ще продължа да ви цитирам правилата. Желязно правило номер 5. Никога не давай на жена контрола над забременяването. Когато дадеш контрола над забременяването, тогава даваш контрола над живота си. Ако си скъсан и нямаш хубави гени, бъди спокоен, най-вероятно жената няма да иска нищо от теб, камо ли дете. Но ако имаш или пари, или хубави гени, или и двете, само гледай. Нямаш абсолютно никакво право на глас, когато семето излезе от теб. Умишлено, неумишлено, това е. Според мен е хубаво да се прави всичко възможно да се избягват такива бременности и съответно от мъжка страна да се ползва противозабременяващо средство и да не се разчита на жената и нейните хапчета. Просто накрая иска, не иска, мъжът ще плаща. Това е. И има жени, които са способни да заключат един мъж така финансово и да цокат издръжка до живот. Дори при първи сексуални контакти много мъже си мислят, че това, че жената не иска да има кондом, говори за страхотно привличане. Синьото хапче, господа, ни е научило никога да не поставяме под съмнение мотивите на дадена жена. Това е просто не джентълменско. Ето защо, например, Националната
Националната баскетболна асоциация в Америка казва и напомня често на играчите си да си пускат кондома в туалетната чиния и да пускат казанчето след акт. Те, пичовете, имат и мощни гени, имат и милиони, въобще не е работа. Ето го и желязното правило номер 6, което мен лично може би до някъде ме щупи, но в момента, в който го осъзнаеш, мисля, че ще ти спести доста главоболия. Жените са фундаментално неспособни да обичат мъжете така, както мъжете очакват. Според автора, вече е време да се отървем от тази невероятна приказка, наречена безусловна любов. Ето как се обосновава той. Най-просто казано, мъжете обичат идеалистично, а жените обичат опортюнистично. Те са видели някаква възможност преди да те заобичат. От това, разбира се, най-много страдат мъжете на синьо хапче, които вярват в равенството и в чистите подбуди. Вярват в общото разбиране за любовта. И не, не дейте да префразирате думите ми. Не казвам, че жените не са способни да обичат мъжете. Даже напротив. Казвам обаче, че не обичат мъжете по начин, по който мъжете си представят, че е правилно да бъдат обичани. Най-просто казано, мъжете са романтици, които се дегизират на рационалисти, а жените са рационалисти, които се маскират на романтици. Това е много дълбоко. И до някъде изчерпва темата, но ще ви го повторя отново, за да го осмислите. Мъжете са романтици, които се правят на рационалисти, а жените са рационалисти, които се правят на романтици. Мъжете обичат по идеалистичния начин, просто защото обичат. Жените обичат по опортюнистичния начин, т.е. те са видяли една възможност преди да те заобичат. И в този женски опортюнизъм няма абсолютно нищо странно по простата причина, че всяка жена има десетки възможности. Точно защото тя трябва по някакъв начин да отсее тези възможности, се е научила да е опортюнистка. Съответно, поради многото си възможности, жените винаги избират нещо, което е минимум на тяхното ниво или повече от тях. И само да не говорим за неспирния и постоянен егобуз в социалните мрежи, за който ние мъжете дори не можем да си представим. Това за опортюнизма звучи до някъде гадно и съм сигурен, че има и изключения, но съм убеден, че поне малко се замисли на тези думи, докато гледаш клипа. Към мъжът със своята наличност трябва да репрезентира възможност за по-добър живот. Най-често за мъжете това няма значение. Жената не трябва да репрезентира възможност за по-добър живот. И жените си играят с този идеализъм. Затова и автора на книгата казва, че жената е абсолютно неспособна да обича мъжа по начин, по който мъжа си мисли, че тя трябва да го обича. Големият комик Крис Рок го казва в един от своите много яки стендъпи. Само жените, децата и кучетата могат да се обичат безусловно. Мъжът се обича под условието, че той осигури нещо. Затова най-често, когато мъж излезе с жена, после приятелите го питат как изглежда жената. Когато жена излезе с мъж, нейните приятелки я питат какво работи мъжа. И все пак хора много, идеи много, аз просто цитирам една гледна точка на един човек, в която до някъде, казвам до някъде, намирам известна логика. Правило номер 7. Винаги е по-добре прекарано време да развиваш контакти с нови жени, отколкото да заздравяваш стари провалени връзки. Например, ако тя ти е кръшнала и ти й простиш, това винаги ще бъде слона в стаята. Друг случай. Ти сигурно много ще искаш тя да се върне, ако тя си е тръгнала, защото ти си убеден, че това е сродната ти душа. Но сродните души като че ли май-май са лъжа. Ако наистина тя ти беше сродната душа, щеше ли да си тръгне на първо време? Не е хубаво да имаш романтична обсесия с един човек. Много мъже някой път се питат как да си я върна, какво да направя. Въпросът е, искаш ли наистина ти да си я върнеш? Казано метафорично, ако веднъж отидеш да хвърлиш буклука, не отивай да го робиш обратно. Когато скъсаш с някого, ти си спомняш винаги най-добрите неща, как си отишъл на разходка, как си отишъл на кино, как си отишъл не знам си къде. Но ти не се сещаш за причините, поради които ти си се разделил с нея, защото тях, ако ги нямаше, ти още щеше да си с нея. Първата глава от книгата започва точно с това съждение, че няма the one, няма единствена, най-вероятно няма и единствен. Правило номер 8. Винаги оставяй жената сама да се досети защо не иска да спи с теб, не й улеснявай процесите и не го казвай и не го показвай вместо нея. Ако някога си кажеш, о, не мога, тя просто не е в моята категория, не е вярно. Това с категориите е пълна илюзия, мъжете просто не трябва да се лимитират в тези отношения. Съответно, ирационалната увереност някой път е страхотен добродетел за някои хора. За съжаление, много мъже в днешно време се самосаботират, защото така са научени да оставят на пиедестал жената. Оттам идва и желязното правило номер 9. Никога не се самосаботирай. Това е нещо, което просто няма да те отведе до никъде. Егото на жената се измерва с мъжа, който е до нея, и ако мъжа казва, че е по-надолу от нея,
Това обижда жената. Жената иска да гледа с респект към един мъж, тя никога не иска да гледа надолу. Именно за това, както казах, жените винаги излизат с мъже равни на нея или с мъже повече от нея. Скъпи приятели, това са правилата на Роло Томаси в книгата Рационалният мъж. С много неща от тях съм склонен да се съглася, с останалите не толкова, но може би просто аз самият искам да продължавам да живея в илюзията на синьото хапче. И най-вероятно абсолютно умишлено, защото просто съм си идеалист и просто искам да си вярвам в някакви неща. А и няма правило, което да е общо валидно за всички човешки същества на Земята. Все си мисля обаче, че ако се придържаме към поне част от тези разсъждения, ще имаме един много по-безболезнен живот. Скъпи приятели, ако симпатизирате на моето видеосъдържание, може да ударите едно финансово рамо с скромна сума, близка до вашето сърце, в сайта Patreon. Това обаче в крайна сметка въобще не е задължително, само ако ви е кеф. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моето труд винаги ще бъде за вашия.